отдавна не си ме гърнал. Желанието да ви кажа добър вечер, мили гости, и добре дошли на това красиво тържество. Семейството на Санчо Рико и неговата мила съпруга Ренчето и милите младоженци благодарят от все сърце за всички приятели, които уважиха семейството на младите деца. Сега искам да ви представя нашия красив оркестър, тъй като има някой, може би, да не знаят кои са тия момчета и откъде дойдоха. Те дойдоха чак от България. Значи най-добрият оркестър в цяла България и една втора от Европа заема вече. Това е оркестър Прима! На вашето внимание и за вашето добро настроение, мили приятели. Значи, майстора на музиката е до мене в дясно, казва се Анатолий. Тони, най-добрия и целият оркестър Прима са най-добри. Също нашия добър кларнетист Санчо, той е навсякъде, защото е добър и за всеки един колектив ходи. Желаем му успехи на него. Искам да ви представя най-добрият певец, понеже проходи, Айхан от град Севлиево, но той вече живее в Левски, Одърне и в Германия. Да. Искам да ви представя също и най-добрия оператор, който е пред вас, Шено. На вашето внимание, на вашите снимки. От град Славено обаче работи в Германия нелегално. Водещата на всички ваши прекрасни тържества, обичам ги и ще ви обичам до края. Това е Катя Демирова на вашето внимание. Незабравимата Катя Демирова! Най-добрата Катя Аплодисменти! Най-добрата! Завинаги! Благодаря ви, приятели. Много съм се доволна от град Левски и от Одърне, от Севлиево, от всички, защото на мен никой не ми е казал нищо. Аз си обичам всички мои градски от цялото си сърце. Обичам ги! Сега, първият музикален поздрав ще бъде специално за сватовите на пулката, майката, таткото или Надето, Гошо, бащата и майката на булката, и бабата, и за всички гости, които са от Пордим, сватовите, оркестъра, заемете си мястото и направете най-прекрасните изпълнения.
Взявши го Господ